Асаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мили деца! Един човек дошъл при пратеника алейхи салям и му казал: Я Расул Аллах, кажи ми какво да направя, за да вляза в дженета. Пратеника му отговорил: Гледай да направиш добри неща. Я Расул Аллах, как да разбера кое е добро и кое е лошо, отвърнал човека. И пратеника алейхи салям казал: Обърни внимание на съседите. Ако те са доволни от теб, значи си направил добро. Ако те не са доволни от теб, значи си направил зло. Какво разбрахме от това, деца? Разбрахме, че Аллах не обича лошото отношение към съседите. И затова ние не трябва да им направим злини и да ги клеветим. Защото има опасност да не влезем в дженета. Пратеника на Аллах, алейхи салям, казва: Не ще влезе в дженета онзи, чийто съсед не е в безопасност от злините му. И пратеника, алейхи салям, също обръща голямо внимание на правата на съседите. И пратеника, алейхи салям, казва: Най-добрите приятели при Аллах са най-добрите към другарите си. Най-добрите съседи при Аллах са най-добрите към съседите си. Едни от най-близките хора след семейството и роднините са съседите ни. Добрият съсед е една благодат от Аллах. Той е първият, който ще ни посъветва и ще ни помогне, когато имаме нужда. И затова имаме някои задължения към съседите и вярващият трябва да ги спазва. Хайде да научим заедно кои са те. Да ги поздравяваме, да пазим тайните им, да им оказваме помощ при необходимост, да ги посещаваме, когато са болни, да не ги безпокоим, да не злословим зад гърба им. Деца, наш дълг като мюсюлмани е да уважаваме и почитаме съседите си. Независимо дали са мюсюлмани или не, Аллах в Корана казва: И служете единствено на Аллах и нищо не съдружавайте с Него. И към родителите се отнасяйте с добрина, и към близкия, и към сираците, и към нуждаещите се, и към близкия съсед, и към далечния съсед. Аллах е доволен от вярващ, който помага на съседа си. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.